Здравейте! Днес сме в един от най-хубавите ресторанти в град Пазарджик. Това е Гоя и виждаме неговата нова градина. Ще ви покажем нашата стойка за QR код и бутони за повикване на сервитьор, индикацията на която се получава на часовник. При сканиране на QR кода се зарежда дигиталното меню. То е специално разработено за ресторанта Гоя. Имитира напълно неговото хартиено меню, като го показва в един красив 3D вариант, в който може да разлиствате страници, може да увеличавате, за да видите всеки детайл от изисканите ястия. Наистина се работи много лесно с това дигитално меню. Виждаме английската му версия, която е напълно идентична с българската. Винен лист, който ще откриете наистина изискани вина. И обедното меню, което може да споделяте в социалните мрежи. Но нека да се върнем на нашата стойка с бутони. Първия бутон повикай сервитьора. При него сервитьора получава моментална индикация на своя часовник. Следващите два бутона сметката в брой и сметката с карта. Тези бутони спестяват едно задължително разкарване всеки път на сервитьора до клиента, за да попита как ще плати. На гърба на нашата стойка ще откриете QR код, с който може да оцените заведението в Google. Това е много полезно, ако заведението иска да получи наистина реални отзиви от клиенти. Ако искате и вие да улесните сервитьорите и да имате много доволни клиенти, свържете се с нас сега.